Сега на пряката ни телефонна линия е Катя Сунгарска, говорител на спешна помощ. Здравейте, госпожо Сунгарска, чувате ли ни? Здравейте, да, чувам ли. Моля да ни кажете колко хора са ранени тази вечер в столицата по време на протестите. Информацията, която до момента имам, за съжаление, тя е твърде динамично се променя. Имаме 14 потвърдени пострадали, които караме към различни столични болници. Изпратили сме 10 линейки на това събитие, което всички виждаме в какво се превръща. За съжаление, сигналите продължават да идват към нас и най-вероятно ескалацията ще продължи. Има ли хора в критично състояние? За критично не мога да потвърда. От тези 14 човека има хора и в по-тежко състояние. Благодарим ви, Катя Сунгарска от спешна помощ. Благодарим ви.